С надежда за стабилно редовно правителство дадоха своя глас служебният министър-председател Димитър Главчев и вице-президентът Иляна Йотова. Те заявиха, че се надяват на едно по-добро бъдеще за България. След като упражни своето право на глас, служебният министър-председател заяви, че е дал своя вот за една по-добра България и призова за бързо сформиране на правителство. За политици, които спазват конституцията и законите на страната и във всичките си действия се водят от интересите на народа. Гласувах политиците да са почтенни и да работят, както казах, в интересите на хората, да поставят обществените интереси над личните. Надявам се бързо да бъде сформирано и правителство, стабилен парламент с пълен мандат и редовно правителство с пълен мандат, за да се продължи пъти на България към по-добро. Той пожела на страната ни да продължи да върви стабилно по своя европейски път. България избрала своя европейски път на развитие, така че да продължиме в същата посока. Естествено, скорошно влизане в Шенген и полуземя. Естествено, до година еврозона. Вицепрезидентът Иляна Йотова също даде своя глас днес. Тя заяви, че за нея нов вид, така наречена сглобка, не е вариант за управление. Аз разчитам и се надявам, че с моя глас няма да има повече унизителни за нас българските граждани сглобки като начин на управление. Аз днес гласувах с надеждата за различен тип управление на България, в който има ясни взаимоотношения между политическите партии, с ясна програма какво трябва да се прави следващите месеци в България, защото наистина имаме много работа. Тя заяви, че ако се наложи, президентската институция ще изпълни конституционните си задължения, но допълни, че се надява да не се стигне до там и страната да има редовно правителство. Не съм оптимист. Категорично. Особено и поведението на лидерите, на партийните лидери днес в изборния ден, тези, които до вчера управляваха. Но се надявам, че пък днес емоциите са твърде високи, на висок градус и разумът ще победи. За новините на Нова, Лилия Мостакова. Сега да видим как в различни градове на страната правото си на глас упражниха политици и лидери на партии. За какво гласуваха и какви послания отправиха към българския народ в изборния ден? Ето. Традиционно минути преди 12 часа лидера на ГЕРБ Бойко Борисов упражни правото си на глас в средно училище Христо Смирненски в Банкя. Гласувах да се спре този кеш последните 4 години, да започнем да изпълнявам обещанията си, които дадохме, че ще продължи и Струма, ще продължи и Хемус, ще продължи и Търново Русе, това очакват хората от нас. И разбира се, нещо стабилно, за да може България да се върне на място, където е била, и все пак да се чува и нейния глас. Тази сутрин в изборния процес се включиха съпредседателите на Продължаваме промяната и Демократична България Кирил Петков в 133-то училище и Христо Иванов в 93-то училище в София. Гласувах да не предадеме надеждата, че България може да бъде нормална европейска държава, където благата са споделени по справедлив начин, където всички имаме равен старт. На парламентарните избори гласувах за това да има мнозинство за нормална европейска България, което означава да продължиме с реформите и с развитието напред и страната да не се връща назад и на изток. Първи тази сутрин в 8 без 10 в столичния квартал Бояна правото си на глас упражни почетния председател на ДПС Ахмед Доган, а в Кърджали с хартиена бюлетина председателя на ДПС Делян Пеевски отчете своя глас. Хората заслужават ново начало. Време е да направим стабилно правителство, не да има толкова много избори. Това пречи на нормалното функциониране на държавата. При това цикъла от предсрочни правителства 2 години видяхте до какво доведе. Надявам се да има смиреност с политиците, днеска хората да гласуват. В родния си град Варна и лидера на Възраждане Костадин Костадинов даде своя вот и за двата вида избори. Очаквам победа за България, очаквам победа за демокрацията, защото аз гласувах за демокрацията и за свободата на избор, които през последните години постоянно и систематично биват отнемани на българския народ. Затова днес призовавам само едно. Излезте и гласувайте, ако не искате някой друг да определя съдбата ви. След като пусна своята бюлетина в изборната урна, лидера на БСП Корнелия Нинова призова за висока избирателна активност. Гласувах за мир, за социална справедливост,
за край на сглобките и договорките на тъмно и на паралелната държава, която управлява легитимната в момента, да има ред, да има стабилност за България и сигурност във всеки български дом. От Има такъв народ заявиха, че ключово е дневния ред на България да бъде поставен и на масата в Европа. Очаквам да видя, че хората ще потвърдят това, което мислим всички ние, че искат най-накрая тази страна да бъде управлявана разумно и нормално, да спре да се лашка от единия ъгъл на това влакче на ужасите, което са поредните избори в другия. Кандидатът от Солидарна България Ваня Григорова упражни правото си на глас в столичния квартал Христо Ботев. За справедливост, за солидарност, за мир. За това хората да не избират още от същото. Кандидатът от Синя България Петър Москов също даде своя вот в София в Френската гимназия. Гласувах, за да можем да чуем в парламента десен хеви метал. Чист, ясен и твърд звук. Защото всичко останало е сглобка между чалга и брадати певици. За новините на Нова, Софи Цветкова.